Преди имах всичко. После останах с нищо. Работех усърдно, не мързелувах, даже помагах на другите. Но една сутрин получих писмо. Съкращение. Без обяснение, без прошка. Сърцето ми падна. Не казах на никого, не исках съжаление, само плаках. В тишина. Нощ след нощ шепнех: Господи, ако още си с мен, ако още ме виждаш, помогни ми да се изправя. Но нищо не се случваше. Докато един ден някой ме потърси, покани ме на интервю, не заради опита ми, а заради смирението в гласа ми. Днес работя отново. Не е най-високо, но с благодарност, със смисъл, с сълзи на вяра. Ако си бил на дъното, но още вярваш, напиши амин. Твоето чудо няма да подмине. Сърце, което не се е отказало. Ако вярваш, че Бог не забравя никого, остави сърце. Сподели с жена, която се нуждае от надежда. Присъедини се към нашата безплатна молитвена група. Доктор по богословие ще се моли специално за теб.